Господин Председател, настоявам да се раздаде текстът на декларацията, която разглеждаме и която би трябвало да приемем. Не допускам възможността народните представители в 44-то Народно събрание да не знаят какво гласуват. Текстът се работеше до вчера, имаше предложения за поправки, не съм видял да е разпространен по някакъв начин. И ако смятате, че тайното приемане на декларации с явна процедура в Българското народно събрание е европейска практика, то тогава се подпишете под това твърдение. Моля да прекръснете заседанието за 5 минути, да се раздаде текста на всички народни представители, за да сме наясно с отговорността, която поемам. 44-то събрание в това отношение се различава от всички останали. И отговорността пред всеки един от нас не е нито партийна, нито някаква друга, а индивидуална, гражданска, пред неговите избиратели и в рамките на неговия парламентарен мандат. Така че много моля да се раздаде текста и да се дадат поне 5 минути на народните представители, преди да се премине към механичното гласуване. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин Жаблянов. Поставихте въпрос, който постави и народният представител господин Шопов, на който аз не реагирах, защото не исках да уличавам господин Шопов в някои неща, но тъй като вие много упорито го казахте, на народните представители са изпратени декларациите вчера. Те са и декларацията е публикувана на сайта, така че тя е известна отдавна. Тези, които са искали да се запознаят с текста, те вече са запознати с текста. И с това завършвам, което искам да кажа. Не мога да дам почивка. Почивка би могла да поиска от името на парламентарната група на БСП, госпожа Нинова. Но до този момент... Уважаеми господин председател, смятам, че всички сме достатъчно отговорни хора пред себе си и пред това, което вършим. Да твърдите, че декларацията е била разплатена, сигурно е така. Вие сте по-информиран, тъй като сте ежедневно в документа оборота на Народното събрание. Но не всички народни представители са постоянно на електронната си поща, както знаете, в момента и предизборна ситуация. Колегите пътуват, някои се връщат късно. Със сигурност има поне две обективни обстоятелства, които са попречили на голяма част от народните представители да се запознаят с нея. Въпросът не е дали е била разпратена декларацията, като някакво безадресно писмо, а въпросът е дали народните представители, които днес ще гласуват по текста, са запознати с нея. Иначе чиновническият подход, който ни предлагате, е известен, но в случая не върши работа. Затова предлагам, след като нямам право да направя предложение за почивка и тъй като моята парламентарна група не е поискала такава, ви предлагам да раздадете в движение текста, предполагам, че има техническа възможност в Народното събрание, да се отпечатат екземпляри от декларацията, за да може всеки от колегите, който ще гласува, да го направи с пълното съзнание, прочитайки това, което ние ще приемем. Благодаря ви, уважаеми господин Жаблянов. Да, вече се отпечатват декларациите, ще бъдат раздадени на народните представители.